Ще ви покажа един много интересен експеримент. Знаете, ще ми трябва сода за хляб, свещ, която да поставите в една чаша, оцет и друга чайна чаша. Вземете една лъжичка сода и я сложете в чашата. После добавете малко оцет. Ще се получи пенлива смес. Наклонете чашата над свеща и тя моментално ще изгасне. Това се получава, защото благодарение на оцета и содата се получава водороден двуокис, който е по-тежък от въздуха и слиза до свеща, и тя изгасва. Благодаря ви за гледането!